Продължаваме с историята на едни деца, които се доближиха поне за малко до мечтата си. И тази година група български ученици си спечелиха правото да бъдат част от програмата за обучение в космическия лагер в Измир. Те показаха завидни умения по математика и английски език и със своите видеоесета бяха сред избраните 170 деца за едноседмично космическо приключение. Автентични костюми на астронавти, упражнения на симулатори, компютърни експерименти и какво ли още не, това ги очакваше в Турция. Как спечелиха един от трите медала, разказват Милена Кирова и операторът Станислав Ангелов. Три, две, едно. Излитаме към необятния космос. Но да не бързаме толкова. Всеки космонавт преминава през сериозна подготовка. И нашите малки изследователи, преди да изпаднат в безтегловност, преминават през космическия лагер в Измир. Но и пътят до там е дълъг, не само на километри. Част от българските ученици си спечелиха правото да се впуснат в това приключение след оспорвано състезание. Кандидатствали с написани или заснети есета. Тези есета първо грамотно да са написани. Хубав език, показване на това от какво се интересуват най-вече и начина им на мислене. Голяма част от българските ученици са стипендианти. И нека да се върнем в лагера. Тук всичко се доближава до действителността. Нищо, че е като игра. Така се учи по-лесно. Ден първи от 6. Време е да се разходим, да разберем какво е да си в открития космос. Този уред се използва в космоса преди време от НАСА, за да ако има някаква част, която е повредена или трябва да бъде заменена, космонавтите излизали от корабът с този уред и поправили ли заменяли частта. Мартин бързо си е научил урока. Той е един от всички 170 ученика от 5 различни държави, за които тази седмица е шанс да се опознаят и да завържат нови приятелства. И разбира се, те работят в различни отбори. Когато учениците идват тук, ние не ги разделяме на български отбор, румънски отбор, немски отбор. Ние разделяме децата на различни групи и ги наричаме отбор на Слънцето, на Меркурий, въобще на планетите. Те работят с различни нации заедно, така научават повече и за различните традиции и се научават как да се уважават взаимно. Ден втори. Време е да загубим представа за реалността, като се разтърсим и обърнем буквално с главата надолу. Това е уред, който се използва от НАСА за трениране на астронавти, когато попаднат в някаква опасност, да могат да се съсредоточат и да оправят проблема. Вече е ясно, защо тук търсят деца с влечение към науката, но не само. Това е мястото, в което могат да изявят себе си. Освен това е мястото, на което могат да научат най-много, най-подробно всичко за космоса. Различни култури, различни образователни системи и едно място, което вече 16 години събира деца от целия свят. Тук в Space Camp ученици от повече от 55 държави вече знаят и то много добре колко отговорна е работата на астронавтите. Защото това тук не са просто светещи копчета. Това е контролният център на тяхната совалка. Ден трети. Скоро Марс няма да е онази далечна червена планета. Нашите изследователи ще се поразходят по нейната повърхност. Но първо трябва да научат какво се случва с човешкото тяло, когато е дълго време в космоса. Когато отидат в космоса, мускулите им се омързеляват по-бързо, отколкото на Земята, защото няма гравитация, която да ги дърпа надолу. Ден четвърти. Време е да полетим. Ние строихме ракети, тях сложихме една хартия, едни криле, залепихме ги и сега ще ги стръбваме. Ден пети. Освен учени, децата могат да бъдат певци, танцори, музиканти. Намираме се на вечерта на талантите на лагера.
Ден 6. Последен. Време е за мисия. Ще летят в космоса. Целият екип е напълно готов. Пилотите са на своите места, предстои излитане, полет, проблеми, препятствия. Това е табло, от което можем да наблюдаваме совалката как се движи, различни данни за нея. Два напрегнати часа, всичко се случва на мига и все пак совалката е приземена. Всъщност, според мен успяхме заради всички, тъй като работихме в екип и всички се справихме перфектно. Хюстън, мисията е изпълнена.